Вики, какво ще правя там като замина? Не познавам никого. Спокойно, Бог ще бъде с теб. 10 години по-късно. Who am I? You are mindful of me. That you hear me when I call. Is it true you are thinking of me? How you love me? It's amazing. I am a friend of God. I am a friend of God. I am a friend of God. He calls me friend. I am a friend of God. I am a friend of God. Вики, ти ли си? Да, а вие сте? Аз съм Алекс. Алекс? Да, You are mindful of me. That you hear me when I call. Is it true you are thinking of me? How you love me? It's amazing. Почакай само нашите да те видят. Еха, толкова добре изглеждаш. А вашите как са? те починаха преди 2 години. О, не, съжалявам. Няма нищо. Алекс, пушиш ли? Да, откакто стана това, вече не знам кой съм. Хей, какво правиш? Алекс, ти не си такъв! Нима забрави своето истинско аз! Да, не съм. И сега какво? Няма да бъдем приятели? Не съм казала това, но ти не си такъв! Когато тихо застана пак пред теб и плахо питам от тук накъде, тогава ти протягаш ми ръце и просто казваш: следвай ме. Тогава ти протягаш ми ръце и просто казваш: следвай ме. Когато тихо застана пак пред теб и плахо питам от тук накъде, тогава ти протягаш ми ръце и просто казваш: следвай ме. Тогава ти протягаш ми ръце и просто казваш: следвай ме. Господи, наистина аз не знам кой съм. Но Ти си Господ. Ти си този, който сътвори човека и познаваш всеки един, Боже мой. Моля Те, Боже, промени съдбата ми на живот, Татко. В Тебе е спасението, Боже мой. Промени ме, Боже. Нуждая се от Тебе, скъпи Исусе. Само единствено Ти можеш да ме промениш. Възстанови вярата ми, Боже мой. Възстанови любовта ми, Боже. Моля Те, Татко мой, не ме забрави и не ме изостави.
Благодаря ти, царю мой. Ти си скалата, на която аз стоя. Ти си мой. И вече знаеш кой си. Аз винаги ще бъда с теб. Ден и нощ мисля само за теб. Не за мен в моя живот. Обнежа за теб все едно. Алекс, ти не си такъв! Нима забрави своят истинско аз! Ей, Алекс, на мен! Може да се просходи? Разбира се! Мислех много върху това, което ми каза. Така ли? Да, права си. Аз не съм такъв. Радвам се, Алекс! Хей, защо не дойдеш у нас на вечеря? Така нашите ще те видят. Добре, супер. Тогава до 6:30 ще те чакам. Добре, Чао! до 6:30. Вики, отиди да отвориш. Алекс, заповядай, влез. Благодаря. Може ли ятето? О, Алекс, добре дошъл у дома. Хей, Алекс, здравей, радвам се да те видя. Заповядай, седни. Благодаря. Как си, моето момче? Слава Богу, добре. Радвам се. Разбрах за вашите. Съжалявам. Няма нищо. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before. Скъпи, да се помолим за храната. Разбира се, хайде да се хванем. Господи, благодарим ти, татко, за тази прекрасна вечер, че си ни изпратил Алекс. Че си го пазил там, където е бил в чужбина, че му си давал сила и здраве и че винаги си бил над него. Молиме те сега, благослови общението ни, храната ни, Боже, и бъди с нас тази вечер и ни благослови. Отче, в името на Исус. Амин. Амин. Алекс, разкажи ни как беше там. Какво да ви кажа? Там е трудно, обаче нещата са... Comes. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before, oh my soul. Worship Your holy name. Алекс, може ли за момент? Да, разбира се. And you're slow to anger. Your name is great, and your heart is kind. For Алекс, как си? Супер. От много дълго време не съм се чувствал така. Благодаря ти. Моля. Утре има младежко служение. Искаш ли да дойдеш? Разбира се, с удоволствие. Супер, тогава ще се видим утре. so bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before, oh my soul. I worship Your holy name.
our time has come. Still my soul will sing your praise unending. 10,000 years and then forevermore. Forevermore. Bless the Lord, oh my soul. Имам една прицелна точка, имам една прицелна точка. Това е Той, Исус Христос. Имам един приятел верен, имам един такъв Спасител. Това е Той, Исус Христос. И ти искаш да общуваш с нас, Господи. И аз вярвам, че на теб ти е хубаво да общуваш с нас. Ето, Господи, нашите сърца, направи ги такива, каквито искаш да бъдат. Сега съм Божие дете. Има един, който прощава. Това е Той, Исус Христос. Има един, който пожертва себе си, за да спечели мене. Това е Той, Исус Христос. Той е свят, милостив, съживи ме и прости ми, даде ми свобода. Той разчупил оковите ми. Сега животът ми е скрит в Исус Христос. Сега съм Божие дете.
Hosanna in the highest. Let our King be lifted up. Има ли някой да каже нещо? Аз може ли да кажа нещо? Да, може, разбира се. Здравейте, приятели! Радвам се да видя вас тук на това прекрасно място. Позволете ми накратко да ви разкажа през това, което минах. Минах през много трудности, много битки, проблеми и бях забравил, че Господ е с мен. Но благодаря на Господа за моята приятелка Вики, която ми помогна да открия себе си. И сега вече знам кой съм аз. Благодаря ви. Yours, I am yours. Know who I am. Oh, know who I am. Know who I am. I am yours. I am yours, and you are mine. Алекс, много се радвам за теб. Ти бе изгубен, но Бог те намери и даде ново начало на твоя живот. Благодаря ти, Вики. Ако не беше ти, сега нямаше да се върна в пътя на Господа и дома на отца ми. Много ми помогна. Благодаря ти. Не аз, Бог направи всичко това.